пияни на и... На как? Това даже нямам жуго цензурираш. Ти с много бройки ли си? Аз Пейно, че съм педал, ама то тук само като сме мъже. Не, виж сега, някои... Виж сега, някои жени това го правят много рядко и не е толкова дразнително. Дойдете при нас, там ще ви питаме надълго на широко някакви по-интересни, ще ви питаме, там вече се опознаем и ще ви представим и приемаме. Пиши да бегаме. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Мишо и ще бъда вашия барман тази вечер. Добре дошли в About Last Night. Днес на гости са ми момчетата от един много забавен подкаст. Една приятелска компания, която вече е в интернет и споделя размислите си с вас. За тях няма неудобна тема, те обичат свободния разговор без цензура. Не се изчервяват лесно. Не дейте и вие. Тази вечер ще бъдем сами в бара с никаква стойност. Добре дошли, момчета. Ево, шефе. Драго е да ви видя. Приемството. Какво ще пиете тази вечер? Аз съм магазиран, да. Дай ми нещо на лекичко. Лекичко. Пак сме с нощи, това е. На какво? Пак сме с нощи, трябва нещо на лекичко. И за мен една газирана вода, ама и една водка към нея. Водка, добре. Нещо енергийно за мен. Енергийно. Един малко. Да има живец. Заповядайте, момчета. Енергийно. Една лека бира ти давам от теб, да я препиеш. Бегаме. Сода и кой беше с водката? Его. Чичати. Баща ми е това. Айде на здраве казваме на алкохолната половина. Бата Ваня, добре дошъл. Ванка, много голям, драго ми. Ево, Ванка. Ево. Ами, вие сте 4 от 7. Толкова имаше място на бара. Толкова се оценяваме по принцип. Да. Даже много и даже. Трима члена има никаква стойност, голяма компания. Какъв е вашия подкаст? Каква е вашето послание, вашата мисия? Ами то това е, че няма послание. Няма послание. Така събираме се, чилваме си, хапваме, пиваме, това е. И защо никаква стойност? Защото не искахме да се обвързваме с всички тези подкасти, които те потикват да инвестираш, да се развиваш, да учиш, да се образуваш. Просто искахме така да може да седнем и без никакъв контекст да си приказваме какво си искаме. Да. Като цяло това махна всички очаквания от зрителите. Каквото да кажем, няма какво да ни кажат. Добре. Знаете ли какво обаче аз не мога да схвана? Никаква, обаче не е никаква, нали? Защото сме модерни, обаче няма апостроф. Защо? Къде ми е апострофа? Не, освен това и сме и неграмотни. Абе нищо не става. Добре сме си. Интересно си, като рисувахме там логото с Кайнгършът, защото цялото ни лого от Кайнгърш, защото в него няма никаква хранителна стойност. Сложихме апостроф, му седеше много гадно такова и викам. Там някакво малко вурче. Да. И викаме, добре, айде да грамотиш с мен. Идеално, коя е вашата публика? Вие за кого го правите? Какви хора според вас ви гледат? Баладжи. Какви? От 18 до 25 годишни реално. От 18 до 25? Не. Дайте малко и на нас. Реално ни гледат всякакви хора, майки с деца. Да, по-малко са, но и те ни Не гледат. ме изпирал баща с малко, дете, така да се снима с мен. Беше с жена си, с детето си. Такъв си изкефи, ами Една и за мен да излиза. Добре, какво искате да кажете все пак на хората? Вие сте много свободен тип подкаст, не слагате цензури, говорите за всякакви теми, много лични неща често. Има някакво послание да сме по-чил, да сме по-народни, нещо такова и го усещам или не? Ами, те много хора са ни казвали, ама как може, нали? Вие говорите само глупости, защото не говорите сериозни работи. В интернет пространството има прекалено много хора, които говорят сериозни работи. Нека си ги гледат и тях, и от тях има какво да се научи. Има нека да има един подкаст, в който си седнеш да си разпуснеш, да се посмееш. Поне си мислим, че може да се поразсмееш децата. Ние сме имали такива
проекти, дето викаме хората с доста стойностни подкасти, примерно Стани и Никола, дето там Там се екипи, говори за финанси, инвестиции, идват при нас и питаме, вие как се бършите? Прав или седнал? Чупка или... Сега време и ти да отговориш на това. Прав. Да, ама нека чупка има. Задължително. Да, Че живота не е интересен. Че живота въобще не е интересен. Добре, а кажете сега, много хора по принцип си мечтаят за нещо такова, това, което вие сте направили, група приятели, супер свежо. Трудно ли се започва подкаст в България? Техника, примерно, имате ли? Къде снимате? Доста е лесно. Кухнята. Честно казвам, всичко според мен стана на един голям базик. Буквално се бяхме събрали на наргиле. И без никакво усилие. Да. И просто го казахме наистина на базик, дали не се съберем да снимаме и за една седмица штрак, сега ще уреди връзките и готово. Връзки за какво? Тук е важен момент. Какви за връзки момент. уреди? Ами, реално цялата нещо тръгна от това, че Георги Шишков покани мен и сестра ми е така като безизвестни гости, дето после са брат и сестра, които спортуват и двамата изглеждат добре, защото било много рядко срещано да срещнеш такива. Снимахме и този клип от сега до ден днешен събира 170 хиляди гледай. И единствената ми връзка беше, че да правя така нещата, че да можем да снимаме под наем в неговото студио тогава. И имаше шанс да не се навие, да не се навие. В момента, в който го питах, той беше направил много гадно с тази идея, като чу името съм насам смях. Влязохме и имахме един такъв пилотен епизод, дето светлините от там, от тук, чувстваше... Звукът гаден, без интро. Много добре знам за какво говорите, да. Не, аз съм... Вайба ни е... Ишман подкаст. Все едно гледаш тия филми от Замун, теглиш отзад си И отзад звучите на Джема. Чакай. Карахте ли пари в началото? Ами, реално делиме подкаста и найема всеки път, ти дължиш толкова, аз ги събирам парите и всеки път ме бават, че съм като някакъв съдебен изпълнител. Като разделиш найема за студиото на 7, става доста достъпно за някой на нашата възраст да ходи да поснима 2 часа. И после да изплюе някаква глупост в интернет. Това си мотивация се видим. Кой може да монтира от вас? Кой прави монтаж? И аз на 60% от неговите умения. Супер! Така че Това ги базикаме, защото те двамата общо дето се занимават с всичко, освен с тиктоците. И ние другите само отиваме да говорим общо дето. И за нас не е никакво усилие, но за тях е Те са си усилие. артисти на хонорар, които още не го получават. Кой го плащат? Добре, аз съм чул, ние не сме монетизиран канал, нямаме кинти, но съм чул, че България общо взето за да изкараш някакви пари, може това да живее си професионален ютубър, поне 100 000 абоната. Вярно ли? Или не? Ние такива сметки не сме си правили. Аз бих казал не, защото дори с 100 000 абоната на теб може аудиторията не ти е много ангажирана и това рекламодателите, като видят, че няма да имат никакви поръчки, ако ви ти дадат промокод и така, не ги кефи. Така че при нас се получава, че ние имаме малко абонати, 16 000, но пък нашата аудитория имаме промокод за тениски, влизат, купуват, коментират. Така че мисля, че можеш да изтигне хиляди. Публика и по-ангажирана. Да. Да, виж колко шум дигат. Доста от аудиторията твърди, че сме и непринудени, не го правим се едно така, само за пред камера. Ами, каквото ни е, както ние си комуникираме без да има камера, и така го правим и пред То си личи, това май би основно. Да, защото те като ни видят и по някакви евенти, дискотеки, те ни си скефат хората, пият с нас и общо виждат, че това сме. Някой е друго синьо кадифе. Сме част от тях, не сме някакви примерно застанали някакъв VIP и ги гледам отгоре. Ние сме част от тълпата, да. Какво е синьо кадифе, кафето? Тортичка. Как беше сладкарница ако не правим нали, реклама, имате Не, много ще хубави бивнахме за тортички. първи път, чакаме още. Идеално. И много хубави тортички правят. Чичо. Обичаме със всеки да си хапваме тортички. Ванка, ти торти обичаш ли да хапваш? Да, даже си ми личи. Айде за тортите, брат. Ти за бърсането, какво ще кажеш? Те засегнаха важна социална тема, по-рано... Аз съм стар човек на коментар. Не се бързаш. Кой с маска? Ти тичаш по-бързо. Верно, че си бате да няма метовете, като ти измисля 1880 и някой, не си чак толкова бате след днес. Добре, трима от вас ги няма днес в бара, кажете блага дума за тях. Или ги нахранете, както За те не намерите. набудят. Кой го няма? Няма ги Ицо, Йомов и Тедо.
Да. Ицо по принцип е такъв по-незаинтересован към цялото нещо. Той го приема изцяло като хоби. Общо Пицо не е първа линия за нищо, ако не е за жени. Да. Имахме За самолетите. Да. преди тези епизода снимаме с момичета и по принцип по организацията... И тогава дойде вече. Не, остави, че дойде. По принцип е пичо, аз съм на работа, избезкъпна Ще закъсне, не мога. Някой път не идва, изобщо не казва. А този път се наложи да снимаме интрото преди самия епизод. Примерно 6 часа, час пик, София, работен ден. И студиото, дето снимаме самото интро на другата продукция, е в центъра. На София. На Позитано. И ние сме сега по-в-центъра, не ми се фукайте. Да, окей. И въпреки това, 6 часа, то беше преди всички там, чакаше ни по костюм, готов за бал. Айде бе, до кога ще ви чакам? Даже вие го видяхте като хората. Аз си минавам с слушалките, чилвам си и виждам някакво дълго момче как заговаря някакво украинче и съм като този ме го познавам. Този левел. Добре, за Йомов, какво ще кажете? Йомов е снощен, иначе ще дойде на драго сърце. Той е по-такъв, по-приказлив. Той ни е основният образ по принцип в подкаста, но последно време си почива повече. Почива си. Да. Добре, изморил се. Ще ги поздравите от нас. Надявам се да се видим с тях. Скорошен момент. Последния Само те не го споделиха, ама то там парите играят и той е аз. Той е богаташ. Той е богопомазан, да кажем. Дайте да, значи почваме от това. Най-богатите. Кой е най-дърт? Йомов. Йомов е най-дърт. Кой е най-добре с жените? Йомов. Ицо най-съпрова, ма Йомов Не, абе, зависи от момента. конкурират се. Един има повече стаж от другия, така че на Кантар. По-скоро бих казал, че като количество са на Кантар, обаче при Йомов е по-непринудено. Да. Идва по-натурално, естествено, без усилия. Само да кажа това, кой е и седемтимата включвам, не само тях. Да. Добре, кой най-се притеснява от камерата? По принцип. Той се е притеснителен по принцип. Обаче как на всичките имате колективен отговор? Защото си знаем, ние сме го обсъждали. Кой е най-мързелив? Банка. Ицо. Не, глупости. Със сигурност. Той със сигурност са най-мързеливи, не безигъм си. Бих казал аз по принцип. Ерик, реално да. По принцип, което е доста парадоксално, защото той прави половината от работата. Реално е, ще ме мързлив, но по-скоро е, че не му се занимава толкова. Иска да си чилне, да си изпуши една цигарка, едно кафенце. Си опъне краката, се погали по стола. Кой е най-добре с фитнеса и кой е най-във форма? Мисля, че да се вижда. Ти си подбрал и тениска, която така хубаво да покаже. От кой се занимаваш? Реално 12 С химията ли? 12 годишен. Химия ли чу? Къде? Какви с тия слухове? Той е занимавал 12 годишен, но резултатите ги нямаше, докато не мина на Тремболон. Имаш ли те? Не, реално всички ме бават за това и аз ги разбирам, защото в гимназията бях примерно 80-90 кг и си бях поставил за цел, че ще става много внушителен. В крайна сметка го постигнах и оттам дойде, нали, тия слухове и теории, че просто няма как стана. Ти отричаш категорично. Ама не, кажи си тайната. Кажи си тайната от гимназията. Коя е тайната? Какво си ял голямото между часи? Хляб и вода. Хляб и вода. Ти библейско съвсем. Да, много тежко тъпкане и то даже в един момент ти ядеш, не ти си яде, тръгваш да връщаш и после пак си го връщаш, защото... Чай да съм много смат, това се води, че е полезно да ядеш хляб и вода. Не, глупости. Просто това да качиш килограми си изискват някакви неща, просто да си напиеш храна... Много калории. Да. Аз съм бил от тия слабите и високите, които просто и да искаш няма как да стане по лесния път и затова съм предприел тоя. И както и да е, имах, даже след първия клип с Шишков, имах много така съмнителни коментари, то няма как да е натурален, то няма такова и отидохме с Шишков, направиха ми изследвания и всичко изненадали. Ти си ходил да се доказваш. Да. Това е мъж, това е мъж. Дотам стигнах. Добре, окей, поздравям те, дай съвет само на момчета, които искат да бъдат така по-внушителни, по-добра форма. Колко пъти седмично ходиш? Аз ходя лично 4, но в началото като ученик. Той аз ходя толкова изглеждам като пигмей спрямо тебе. Слава ти е храната. От ходене до ходене. Да, храната прави борбата. Значи, Това е така. аз съм започнал с лостове, нека и те започнат с лостове. Впоследствие вече, ако видят, че им напредва много повече горната част, да ходят и на фитнес. Алкохол пречи.
пречи. Майната му на фитнеса. Не, това е често казвам, когато съм пил най-много, съм правил най-големи пияги на лежанка и на мъртва чага. Окъде. Добре, кой е най-начетен от вас? Ами аз по принцип съм лектор, но често казвам не чета. Да. Четем в коя сфера? Генерално, кой са добре общо култура? Това е много относително. Всеки има тази Всеки обича философства. Всеки си има неговите зони. Да. Кой излиза най-много, напива се до най-късно? Той ходи понякога сам на дискотеката. Човек, а реално аз когато ходя само на дискотека, винаги си изкарам най-хубаво. И винаги съм с минимум 5 момичета. Аз ще дойда следващия път с тебе. Каква е твоята история от Last Night? Защото не така не ска бара. Какво правих вчера? Вчера май почнах един баут към 12 на обяд и май ще го довърша до вечера. Те още си празнуват и те чакат да се върнеш. Мерси, че ни отдели време тогава. Аз съм казал, цунках една маска по буската и казах, че имам да върша работа. Боже, ти дори не се водиш с най-успешни жените. Спорите между други двама, какво става във вашия състав? Не, реално гледам аз в момента да наваксам, да борим ги. Да, реално имаме топ 3 са те. Оле, кой пее най-добре? Не, според мен съм чул полицая да пее феномено. Феномено на полицая според мен най-добре. Това, че се наслаждавам на песента на Чача пея добре. Реално всички сме инвалиди музикални. Всички ли сте сингъл? Или има... Не. Аз и Саш сме обвързани, другите са... Ама не сте жени? Не сме. Рано. Рано ти още. Тъй след 6 години и 3 деца, за къде бързиш? Повече. Повече от 6 години? Ние сме на... Аз съм на 23, то на 24. Мисля, че може още малко. Виж са, както учител ми по жилжицо е казал, втория брак започва най-лесно с първия развод, така че... А той пича реално има 5 деца и 4 развода, така че... 5 деца и 4 развода, това е сериозен спортист. Да. Бива. The Kitmaker. Yes. Аз съм the Moneymaker. От София? Не, от Плевен. Йомов от Плевен. Къде се познавате също? От квартала ли сте? Историята е много дълга. Много е запретел. Значи... Ти ли плащаш? Да, аз ще почна. Дай го упростено. Няма да упростено, имаме време. Всички са част или от моите социални кръгове през живота. Примерно с Ерик се познаваме от деца от първи клас, научили английски сме научили някъде. И... Аз съм ги гледал... Nice to meet you. Ще кажа нещо странно. Аз съм ги гледал подкаста и мислих, че ще слагаме цензури на мръсоти и такива неща, вие почнахте с търговските марки в другата посока. Окей, научихте английски заедно някъде. Чакай са, моля само кажа нещо. Апостол Шат, апостол Велик. Драго ми е. Ама те не могат. Даже сега кажеш някакви неща, където хората не ги гледат. Добре, и с него се познаваме от училище, гимназията сме били един випуск, той е съседен клас. Той ми е преподавал програмиране. С всички се познаваме от фитнеса. Йомов ми е бил стажант, аз съм учил на програмиране. Тедо. Тоест около теб се завъртя някакво да си идеята. Тедо е покрай сестра ми и нейната компания, той е от Панчерово и нейния приятел също оттам и от там. И в един момент аз почнах много да излизам по дискотеките. Конкретно една. Да, конкретно. С въртележката. Да. И събрах ги всички там и първо всеки петък сме там. И в един момент, след всяка дискотека, ходихме на гирсите да си главим всички неща, които говорим на подкаста, ама на пияни и на и... На как? Това даже нямам жуба цензурираш. Пияни на ку. Двамата не мога кажа на гей, като кажем ку и то се чува ку. Яко. Много кул. Пиши ку и да бега. И отивахме да си ядем гилсти да лафим тъпоти и в момента, като дойде тази възможност за подкаста и го направихме. Оттам всъщност тръгна. А той всъщност първо как ме запозна мене, Йомов и Ицо, той ни събра на дискотека нас и там още няколко човека. Като социален експеримент. Да, имах резервация, бяха ме изпържили, трябваше спешно да намеря хора. И никой не се познаваше с никой.
И аз мислих, че те са една компания. И он си мисли, че ние сме една компания. Сега никой не се познава. А той не е казал, че реално никой не познава никой. И всеки си мисли, че другите са Вега, само той е И Сашо по едно време изчезна. Аз се махнах, да. Да, и аз такъв... Ги остави в естествен хабитат. Да. И он му вика, вие после една компания. Аз викам, никой не познавам тук. И той вика, и аз. И изведнъж Ванката е до нас. Аз много те уважавам тебе, така. Виж как не сме били в правилната дискотека. Да. И в правилното десетилетие не бяхме. Аз съм им много лично момче. Ако питаш някой по-голям от нас, от моите нищо не става. Е така. Който не е ходил в Това казарма, го нищо не е слушам на видял. работа всеки ден. Те, кажи за казармата. Би ли отишъл, ако я направят, моля да ходиш? Ами честно казвам бих, но според мен казарма ти даде една дисциплина, която ти мога да получиш от спорт. Не само спорт. Не си. Брат ми е ходил на казарма и... Какво разправя? Пълни глупости. Пълни глупости. Човек, като се съберете 30 мъже на място, какво очакваш? Няма да е литературен клуб, майко. Да. Майко мила. Какви гости обичате да каните като цяло? Популярни. Популярни? Кой ти е бил много популярен? Пък ти сега не очаквах този отговор. Виж, ще кажеш весели, народни, искрени, Да, ние искаме да каним популярни, те не се съгласяват по принцип, но това ни е идеалният гост. Както Саши вика, с голям ку се пика лесно. Това го слушах, не можа да разбера логиката. Ами, ако имаш много последователи си известен, ще ти се навиват. метафората ти разбира, не може да разбера произхода на думите. Ами, ако си написала, примерно... Писла. И е прекалено голям, ще се трие в стената и не е много хигиенично. Не, повече ще оттупла. Няма да опъскаш, И не трябва толкова се занимаваш. Като ти е набръчкана в длъбна, ти трябва така да се доближиш. Направо. Иначе за последователите, мога ли много учтиво да не се съглася с това, което казваш? Че не си го представям. Мога да нарисувам. Рисувате това с писуара, не? Ми може да диаграма, ние... Ерик ще ти покаже на живо. Ерик той обича да... Имаш да една друга демонстрира. метафора. Голям мъж трябва да работи с голям тезгяр. Това е. Ма и това значи друго. Това казват жените, които са по-така в женската част, че голям майстор на голям тездяк. Той един от нас се оправи с едри дами, но днес го няма. Това му е на него фетиш. Не му е фетиш. Не му е фетиш, ама просто понякога има информация. Налага се съгласяват. Как ти колега вика, трябва време на време грози, иначе ще станеш Реално готвото е, че всеки има различен критерий, така че няма как да се сбием за жена. Просто няма как. Това е много добре между другото. Иначе само за гостите иска нещо да ви кажа, за това с многото абонати не съм съгласен. И ти го казвам само от опит, защото никога не сме имали много, па се навиват известните. Има и други фактори. Само казвам. Явно сте по-деликатни и сътенени във вашите покани. Може би. Не, и вида предаване, защото госта не си поглежда вашето. Някои гости могат да си притесняват, че да знам, да си правят като компромация ми се. Те между другото някои хора се притесняват според мен, че като дойдат едва ли не ще ги излагаме, ще ги питаме някакви въпроси. Ще ги подиграваме. Да, защото ние обичаме да малко по-латив помежду нас, но като каним хора никога не правим така, че те да се излагат, да се чувстват неудобно. Даже сме им казвали, нали, ако нещо ти стане не окей, кажи, ще спрем, ще го изрежем. Така че е кул ситуацията. Да, реално не се чувстват зле гости, даже много често си лафим първо между нас и за да видят те, че да ни ме Трябва да има пригейм, винаги. защото 7 човека като съдят и те гледат тебе. Това е важно. Да, и ти ще мислиш, че ще паднеш на някакви неудобни за тебе То въпроси. даже много често ние просто сядаме, И пиваме почваме, си да. така енергийно и после си лафиме глупости, изведнъж откриваме, ударяме клапата, здравейте, драги зрители. Някой път даже не знаем, примерно, открихме, давай, открили сме и продължаваме. Яко. Кажете някакво име. Кой иска да ви дойде на гости, който не ви идва още? Кой много ще си скеф? По принцип, певецът Константин би се вписал много добре при нас. Котото е голям. И фънки, Да. по-дневно. Защото те са хора, които в публичното пространство не се държат ужасно сдържано, нали? Показват си малко нали, така, положителната настроеност, така че мисля, че биха се вписали добре. Друг гост, който би бил така супер за нас, си мисля, че е Даниел Бачорски, който с това реалито, което направи, нали, не крие нищо в него. Също мисля, че би бил окей. Те много имате късмет, пожелаваме ги. Искрено и лично с Ерик Искрено. Да.
Яко. Айде, здраве, момчета. Пак не се събрали по мъжки. Охо-хо. Как беше Сърбия? Къде са ви пичките, бе? Дайте за жени тогава, тъй като сме по-мъжки. Виж, нямате жена в екипа, между другото. Несъвместимо е малко. Несъвместима. Познавате мацки с нежни уши предимно, нали, което ще ме трудно. Не, ние сме имали гости жени, ама някакси не го виждаме за постоянно това нещо. Не, реално работа с жени като цяло според мен е трудно. Това е. Какво те затруднява, я кажи? Да кажем нещо, което с него ще се разберем за 3 минути, трябва да е някакви 10 имейла, 5 разговори, накрая си загубил времето. Хаштаг casual сексизъм. Casual сексизъм. Добре, какви жени харесате? Към ергените се обръщам, само бързаните, няма да ги конспирирам. 1,65, Така. хубаво дупенце, спортни цици. Спортни цици? Да. Ама примерно, да кажем, дигането на тежести е спорт. Не, спортна цица е буквално да ти стига за шепичката, да не е голямо, да не е малко. Имаш и голяма шеп, я покажи. Така като го фана Сашо и... Ама моите са малко по-големи. Неговата е по-спортна. Неговата е Площта е по-голяма. Ако пипнем Ерик, там е направо Там прекалява. Цаката е BC максимум. BC. И най-важното е да е хубав в лице, защото ако не е хубав в лице, то... Да, Важно е лице... да може да чете и пише. Не. Има две ръце. Колкото да се отвори инстаграма и да му драсне. Като и кажеш нещо, да ти кажа... Добре, Да. пише ти мацка, кула е на снимката, елегантна, приятна на снимката в социалната мрежа, обаче ти пише едно съобщение, което започва с здрасти, гледам никаква стойност, шига ти пише как си, що си и е ужасяващо неграмотно, с много грешки и на шлокавица. И на шлокавица. това? Това ще го дам, 3-4 Ама това е главният въпрос. 3-4 следобед. Дава ми мапса. Какво правиш? Дава ми Google Maps. Даваш и Google Maps. Защото това е Дейва. трудно, значи. Щом да, направо стига до медеца, значи това не е преки път. в Google Maps има едно нещо наречено Home и Share. И все ще го измислим. Тоест ти толкова се впечатлиш и вдъхновиш от тази ситуация, че вече трябва да си нейни, така ли? Де един мъж трябва да е за много жени. Това е. Йомов го е казал. Йомов каза и замеряй първи. Ако сте фенки на Константин, тълковният речник отстрани, защото нямате шанси. Не е важно. Бате, Ваню, пити ги ти нещо. Имаш ли отношение по темата, която той спомена? За шлокавица, жена на шлокавица, като пише, как ти звучи? Ти, може и да не си говориш с нея. Мисля, че сте на едно мнение. Ама аз това исках да кажа, за тази жена, за какво ти е, за сериозна връзка или за един път е така? Не знаеш, това е нов човек живот ти, нали? Историята започва, тя му пише за първи път. Хубаво, значи ще я третираш като времена. Накрая се женят за различни момичета. Идва някоя и просто ти дърпа психически. Както Ичо е казал, не е подбирач. Това е. Ти с много бройки ли си? Аз се При мен е слабо, реално имах една много дълга връзка. И това беше първата любов, да. Често казвам, винаги когато си изтегля любов и тая апликация, нека да не наричам апликация за запознат, защото тая се би. social networking, да кажем. Добре. Да. Реално е много странно, защото всеки път аз търся в social networking така по-леки жени. И винаги се намирам гаджета. Аз затова се отказах. Наскоро си изтрих профил глупости, направо го деактивирах. Неоправдани очаквания към продукта просто. Ти сингъл ли си също? Да, сингъл съм. Ти какво харесваш? Значи, приблизително като него. По-хубаво са по-ниски, бия са по-високи, стига да не са по-високи от мене. Здраве, ниската жена е Да, дупето за мен е по-важно, защото сме имали епизод дупецици. Ти си за дупе. Да, а и не е толкова дискриминиращо, защото е нещо, което реално могат да променят жените. Той си да кажа, че ако имаш много афинитет към нещо, което е чисто природа, е по-кофти мъжа, така ли? Защото аз съм от тия и сега гледам се засегната. Не бе, виж сега. Мен по принцип си ми харесва повече дупето, но според мен е по-справедливо така, защото една жена повече има шанс да го промени, а не както примерно жените искам да е високи, това нещо не мога да правиш. Или накратко, дупе се прави и цици се слагат. С изкуствените, какво ще кажете? Много за. Твоите приятелка изкуствени ли си? Не, натурални са, но... Би ли я пратил към доктор Енчев в някакъв момент от живота? Възможно е, да, защо не.
Мали, ти спиш на дивана, да, вече. Не, по принцип съм чул от много момичета, че това е по-скоро те си го правят за себе си, за самочувствие. Ако това им Да, помага с много закона, хубава версия, дето въобще не е вярно, не? Естествено, че не. Да, забава, така се позна, вероятно. Добре, хубаво. Знаеш ли си, като не искаш да се чуе много спорт? Едно квик. Това е само си големиш. Като турби с пясъка. Това е само си големиш, за да имаш повече самочувствие. Това е Да. Абсолютно. Мисля, докато си такова, Никакъв шанс. Само си се кефа повече, защото замаха ми е по-голям, докато такова. Не бе, по-лесно пикаш, бе, ба. И по-лесно пикаш, да. Мисля, това с такива мишотени, където си кажеш на себе си. Добре, дайте да ви кажа наистина ли се осмеляш, защото се отпуснахте достатъчно. Ерик, започвам от дясно наляво. Значи в нашия формат е с късметчета. Тук са истината, тук са предизвикателства. Истината ли се осмеляш? Истината. Айде, Вземате. най-горното. Видим какво ти се падна. Ако е грозно пишем, ще го прочета. Бил ли си задържан в районното? Ако да, какво стана? Бил ли си задържан? Не е бил задържан. Не съм бил задържан. Ние като се събираме от тях го наричаме районното преди професията. Бил съм по собствено желание в районното и ми е харесвал. Пушеше наргиле. Да те бараме с този въпрос, затова ще питам директно, кога за последно наруших закона и не те хванаха, защото не си бил в районно? Аз по принцип заради професията ми шофирам страшно много, така че 100% тия дни съм минал някъде на някоя затворена уличка, някъде съм се престроил неправилно. Уринираш ли на публични места? Да. Винаги. Аз съм много за това, трябва да го позволя според мен. По-забранено ли? Нямам мисля, че да, само че няма да те гонят. Според мен е много важна тази социална кауза и да, хаштаг легализирайте публичното пикане, защото то свят толкова трудно да си мъж, имаме един голям плюс, че света е най-голяма туалетна, няма ни го взимат. Не? Знаеш ли кое е много дискриминиращо? Една жена може да кръгне навсякъде, но да мъж не може да се изпика навсякъде. Аз не го разбирам. Това с кърменето. А какво мислите между този въпрос? Аз съм много против, честно. Аз съм против. Това е така модерна простотия. Между другото, знаеш, във Фейсбук има една група, не българска, международна, с супер много членове от целия свят, където са си изволювали това, че да не ги сваля Фейсбук. И качват видеа с цици, и то, млада майка, то ти е някакво гадно, да, и това Фейсбук не може да го сваля, защото, ако просто някой твой приятел да си направи топля снимка, ще го махне. Понеже има бебе. Понеже е бебе, може видеоматериали с всичко. Това е една тъпотия. Константин, истината ли се смеляш? Осмелявам се. Това не е отгоре. И ти не е отгоре. Така... Отправи послание към първото си гадже, може и да я поздрави с нещо. Добре. Но напада извънка ми ли? Не, ти поддържате контакти още? Тя даже... По принцип, нейното първо гадже е от най-добрите приятелки на моето сега гадже. Те са неговата бивша и твоето настояще са си best friend. Да. Това само Което е разбирам. малко странно. Не, изобщо не е странно. Последния път малко ме напсува, ама пак бях като няма какво да стане. Как се казва тази прекрасен девой? Лора. Лора, на колко години беше като спечели за Лора? 16 към 17. 16. И двамата, да. Добре. И още поддържате толкова години. Добре. Представям, че Лора гледа този епизод. Лорче, subscribe за самия хвана. Лорче, обичам те. Ти си ми всичкото. Това е хубаво, че сте в добри отношения. Тя как те благослови предния път? Какво те написва? Приемам, че съм ама то тук само като сме мъже и... Ма това много странно. Това е изтъкано, това е изтъкано. Много обичаш жена, която спава с мен и викаш на педорзи. Реално малко е революционно. Точно Не, ти ли? реално най-смешно, като някоя маска, която си спал те напсува и ти после като... Бил съм в твоето легло и тя после умъква, това е. Да, защото това мога да кажа аз за всички мили дами, така като хейтите по някой бивш. Не забравяйте, че това е човек, който до края на живота ще може просто затвориш да си ви представи гола и няма какво да правите, че не е така. Не, реално аз често казвам към всяка една биша, в даден момент аз съм си дал всичко от мен за нея, така че ги уважавам. Колко време бяхте с лодчето? 4-5 месеца. На 16. Не, на 16. На 16 толкова, даже ти си сериозно. Сериозно. За женитба. Не сме се гускали само с отговорности. Баща и бил ли те? Не, ма вече много голям пичага и брати. Да. Ти много миролюбиво си измъкнал. Сега ще ти честен ли ще бъдеш? Добре. Тя какво ще се падам къде.
Кой закон би променил? Това е само за Сашо въпрос. Силното кадифе. Кой закон би променил? Трябва да може да се тренира докато си на работа. Това е много тегъв въпрос. Всеки се замисля. Да, бе, много. Много ме издава от издигането на мод. Това е максимално осигурителен факт. Оле-ле. Ето това би. Трябва да го дига. Ванка, с тебе да сменим бара, освен много. Тук не е за нас. Бара, много си е хубав в About Last Night. Може ли сте още? Може. Може. Пак въпрос. Че ще ги набие иначе. Иначе за трудата въз си прав. Българин живее до 67 и работи до 70. Просто велико. Парадокс е малко. Какво означава за теб да бъдеш свободен? Пак философски въпрос. Ти ми на бара всички. Надолу сме, да знаеш. Сега защо се разсъди само кажи, докато той си теглиш късмет? Това го коментирахме също в последния ни подкаст и там това да си свободен е първо да правиш това, което ти харесва и да не го наричаш работа в един момент. И ако решиш да спреш да го правиш за някакво известно време, да не ти повлияе по никакъв начин на стандарта на живот. И в крайна сметка си заобиколен от приятели, да имаш добро семейство и другото вече не ти трябва. Това е добре. Истината ли се осмеляваш? Ще бъде Са много искрени тия хора, бе. Те са малко, бе. работа. Към какви жени си алергичен? Така. Хайде да видим. Така, значи има едно нещо, което ме водява в жените, когато са, в смисъл, то всяка жена понякога е нелогична, но ти говоря, когато примерно каже едно твърдение и в следващото изречение напълно си противоречи на това твърдение. Значи си алергичен към всички. Не, виж сега, някои... Виж сега, някои жени това го правят много рядко и не е толкова дразнително. Примерно, веднъж пак на момичка, бяхме си несериозни отношения. И тя постоянно е така някакви мега нелогичните твърдения изразяваше. И аз като те питам защо и тя ми даваше пак нелогично отговор. И това ме водяваше, разбираш ли? Това е на логика. Да. Не е логични жени, който пак... Ама пак ти казвам, Значи, нали? ако искаш да е много логично човек... Всяка жена в даден момент... Да, Няма така. говоря да не прекалява с нелогичността. Да не Иначе прекалява. те разбирам, Да. аз не ги харесвам тях. Ти Имаше... какво работиш между другото? Полицай съм. Ще ли те харесате полицай, я кажи? Значи по-скоро има фетиш към униформата, според мен. Да. Това те не си... Може и да не е полицай. Това те не си представят как водиш някой мерзливец в колата, как това е много яко. Нали? Те си представят как едва ли не си някакъв екшен герой, там скачаш нещо, викаш. Предполагам, че това е на съзнанието. Тие лошите. За разбийните, примерно, тия неща от холивудските филми има ли ги в твоя живот или рядко? Кое не, по-рядко. Стрелял ли си по гумите на Не. примерно вървящата кола, защото не иска да В принцип в България само. е по-сейф живота, не е като в Америка толкова опасно, така че не ти се налага да се поставиш в чак такъв риск ежедневно, както в Америка. А случва ли се в твоята практика да има момент, който ти спомняш като момент, в който твоя живот ви я подари с края? Да, определено е имало, защото примерно за психично болните хора, това е така тема, където няма много лудници или ако се настаняват за принудително лечение за малко, като излезнат те хапчета, ако не ги пият, те отново влизат в епизод, в криза. И ние сме хората, които отиваме и трябва да ги отзаптим и да ги вкараме обратно в това заведение. Имаш вид на улицата като са или само в в заведение трябва да отидете? Където и да са. Където и да са, те ще получат епизод, някаква криза. Ние отиваме и някой път не знаеш какво да очакваш. Влизаш някакъв път тъмно и ти този човек не знаеш вътре в какво състояние. Да, не знаеш да няма изкочи от някъде с нож, защото те си болни. Тези хора, те не може да се разбереш с тях, не провеждаш диалог с тях. Какво най-често сигнализира българи на 112? Битови работи. Битови скандали. Скандали, напият се, да, много често мръсно между съседи си правят или се скарат с жената, с не знам си кой и общо ето да. Друго, което иска да питам за телефон 112, в интернет имаше и много смешни видеа за американския телефон 911 на хора, които се обаждат да сигнализират
колосални глупости, нали, които въобще не са за полицията. Една жена ми беше казала, че няма химикалка и ако могат да ни занесат. Това в България случва ли се? Има, да, постоянно се... Кой е, сещаш се някакъв много тъп сигнал, на който е трябвало да отидеш и това е било нещо въобще за какво ме викате? Да. Те, нали, както казах, доста често са и битови. Примерно, една съседка звъни, че чува викове, караници от стената, нали, съседния апартамент. И отиваме, те са момче и момиче деца, баба им ги гледа и се скарали там за някаква ябълка, нещо такова. Тежките престъпници на 6 и 9 години. Да, и тя се притеснила съответно съседката, звъни на 112 и нали, отиваме ние да видим за какво става просто общо взето. Това е? Зелена превъзходна или... Жълта е седна. Възкисена. Нямам. Пато Ваню, как се чувстваш с тези момчета? Симпатични ли си ти? Да, все едно си пием цял живот. Ми покани ги да пиете някакъв път в извън снимачно време. Ще ударим по... Задължително. Всеки уикенд на въртележката. Така е, се напиваме в бъдеще. Колко последователя мечтаете? Искате ли да станете професионални инфлуенсъри? Ще пак да може по-скоро. Не бих желал да съм професионален инфлуенсър. Ти какво разбираш под професионален? Да. Не, знаеш ли какво? Хора, които това само работят. Николета Лозарова. Според мен това е единственият истински инфлуенсър в България, това е първия. Всички други са фейк. Истински, защото професионален, значи това ти е професия, това да се храниш. Аз познавам, имахме една гостенка, която това работи, тя не е с някакви 500 хиляди абоната, но си оправи много сериозно момичето, защото тя като дойде на снимките, докато правихме камерите всичко, тя направи 73 кадъра, носеше си лаптоп, обработваше някакви неща, човек, който си гори в това и наистина това си работи. То реално да си инфлуенсър, всъщност какво значи? Да мога да влияеш на хората. Но реално в България почти никой не влияе. Всеки просто иска благодаря. И това е. Да се снима там, да изкара някакви пари. Но реално никой също понякога само е забъркал крема и не собствен мак. И реално мен това е много смешно, тук ме спират ми постоянно хора. Нали, все са млади, така не става разговор. И аз гледам реално всеки път да ги надъхам, нали, да просто да успеят живота. Защото реално ти трябва да успееш. Ма ти си имаш фенки, така да те спират на улицата? Разпознаваемо лице ли си в тази държава? Реално да, най-често по дискотеки. Реално най-често там, да. Но реално винаги гледам да им обърне време, да им кажам, гледайте сега хора, стягайте, защото са всеки е млад, всеки обича да се излиза, но реално трябва да има и малко хъсъл. И по този начин, според мен, въпреки че ние сме никаква стойност, да, говорим си глупости приятелски, това е винаги така, но ние винаги даваме и нещо стойност, което хората го разбират само ако ни видят. Защото няколко ви един изрязан TikTok си каже, да, то Ицо там на самолетите. Но реално, когато ни видят на живо и си казват, окей, всъщност тези хора, има потенциал. Яко. И пожелаваме да имате още повече потенциал в бъдеще. Пичове, като става много за полицията, иска да изкажа една нова яка история, между другото. Значи преди, някакъм колко съм стар, преди няколко години, отиваме на матч на националния отбор. И с някои приятели, един приятел си взе гаджето, която тогава за първи път, нали, в футбол въобще живота си ще ходи. Тя няма идея един под Меси кой е, нали. При което тя, нали, иска сега да се представи пред него, точно как тя си представя, че една мацка ще ходи на матч с така шапка с козирка, тениска бяла, нали, за националния отбор. И отиваме човек в сектор Б и стои една огромна опашка, нали, вляво, където са мъжете и отдясно, където са жените, никой, нали, там 2-3 момичета. При което ние се съберете се нареждаме на опашка с момчета да ни проверят. Тя застава отпред, идва една полицайка, така по-грубичка, нали? Тя каза, да, добър ден, как сте, даде си билета и тя каза, разпери ръце и направи буквално нали? След това е хвана за шапката, нали, да провери да няма нещо като добро и после е така, цак. Направо я изкара къл. Случва ли се жени да вкарват някакви неща в сутиена на матч или това е изключено? Ами сега те по принцип колежките си проверяват. Аз като съм бил, нямам спомен да се фащали някоя дама да вкарва нещо забранено. Ние сме по-опасни. Сега обаче ще излезе като някакво послание лошо, че ако някой пинат си носи трева, трябва момичета в компанията да я държат. Не, те пак ги проверяват. Просто аз не съм, когато съм бил на проверяващия сектор и нали сме били с колежки, колежките се проверяват жените. Не ми се е случвало, когато аз съм бил, колежките да намират нещо в жените.
Да, То си е by chance, нали, деца Да. вика. Който търси намира, това е. А също закона ни, и то предполагам на всяка страна е така, че мъжете правят мъже, жените правят жени. Да. Какво трябва да направиш, ако мислиш, че някоя дама има примерно, при някакво Трябва да разследване извикаш има да колежка. кажем кокаин в белето? Какво Трябва да свършиш? извикаш колежка. Извикваш я по станцията, а дамата не може, имаш право само да й кажеш да не ти тръгва от... Да. Единствено, ако примерно има дамска чанта с протокол за проверка на вещи и части, примерно за превозни средства и така нататък, може да с такъв протокол, нали, да провериш самата и чанта, но нямаш право да докосваш и вече по принцип по-такива, както нещо като интимни, нали, Да, как части. ти каза, части. Обикновено се прави в район до такъв личен обиск и естествено И пак пак е полицай без от същия присъствието, без присъствието на полицаи или като цяло служители от противоположен пол. Това е важно, ако според мен, ако всички си знаят правата и служители на реда и обикновените граждани, много по-лесно ще върви обществото. Но и задълженията. И Защото задължението. много често се среща обратното. Нали? Спреш някакво нарушение и той почва, то не го ли видя, аз такова, аз съм такова. Излезте от вела алеята с колите, моля ви хора. Пешеходците също в тази връзка. Това е моето социално послание. Преди ви дам книгата, искате ли нещо мен да ме питате? Или бате Ваню? Ние също сме интересни, дайте ни шанс. Мисля, че би било по-интересно да ни дойдете официално на гости при нас. На камера си да ти напомня. Коя да е така? Да дойдете при нас, там ще ви питаме надълго на широко някакви по-интересни, ще ви питаме, там вече се опознаем и ще ви представим. Приемаме официално поканата, каза дума хване камера. Да. Ще е Да, много внимавайте, че яко. има два много важни въпроса. Да, Ще ги важни разберете, въпроси. да. Ти след това, с което ме посрещнахте за туалетна хартия, не знам, сигурно има апгрейд над него. нали? Има. Пичо, много сте свежи. Ще напишете нещо за спомен за нашите приятели. Да. Точно пак от Ерик. Пиши Ку! Яко! Ми се ви пожелая. Да, сега ще го напиша. И така, какво ни написахте за нас и нашите приятели? Дай в обратен ред. Аз да чета техните. Не всичките, Обратно, твоето. Аха. Твоето. Само. А мога ли да го обясня? Даже е препоръчително. Да, ще го покажем. Един познат, като се запознава с жени, така се запознава. Да. И дали това съм писал, Това връзва, аз не пускам планетата. От сега ти казвам. някои му връзват. Чувал С съм. поздрав. Да, но той го прави с абсолютно всеки жена, с която се запознава и тя някой го приема като шега и така се усмихва. Не значи една жена, ако хареса един мъж, каквото и да й каже да не е прекалено крайно, дали може да се получи Има нещата. едно. Той след това ли пообяснява, там разчупва нещата, не е някакъв Но види простак. ли индикация, значи работата е свирана. Да, а сега ако се отдръпне, не се занима повече. Което предполагам, все пак е 90%. Ами, благодаря. Моето е доста кратко. Всичко да си имате, нищо да ви не е. Яко. Аз съм класик. Живи и здрави, познати са много, приятелите са малко. Еволата. Много мило. Моето послание е много сипани питията и още толкова забавни интересни гости от управата НСП. Много ви благодаря, че ни гостувахте още веднъж. Абонирайте за канала на никаква стойност. Там ще видите и другите трима членове. Абонирайте се и за сами в бара и чакаме и ние да гостуваме. Много благодаря още за поканата. Благодаря, че дойдохте, беше много И интересно. благодарим за поканата. Тази вече бяхме сами в бара с никаква стойност. И само бих казал, че ако сме заедно приятели, никога не сме сами в бара. Така е. Такава беше другарската ни среща тази седмица. Ако ви харесва нашия формат, разбира се, дайте лайк на този клип и се абонирайте за канала ни с камбанка, за да не пропускате и бъдещите ни срещи в бара. Абонирайте се за канала Никаква стойност. Ние ще ви пожелаем приятелства като тяхното, задружни в живота, задружни в проекта, който правят заедно. За себе си, пък с лека завист, ще си пожелаем спонсори като техните. А стойността ли? Стойността е някъде там. Не спирайте да я търсите.
Не ни пропускайте и следващата седмица, когато ще бъдем сами в бара с замдиректора на НГД Тодор Джонев. До нови срещи, приятели!